Аква Спа хотел Златоград. Значи не е видно, но трябва да ми чуете и гласчето. Денят е прекрасен. Началото на януари, топло е, слънчево е. Отсреща е мола с хранителен магазин. Хранителните са красиви. Това ще снимаме без да притесняваме хората. И ето скочих хат, значи за начинаещ блогър, простете ми, лобото е голямо, удобно, което уникално кафе, което гръзлях, нямаше как, нали, това е, ръцете ми пречат. Ето, веднага скочих, това е за нетърпеливите. Стаята. Кухнята е много добре оборудвана, банята удобна е, в сравнение с на другите стаи, банята е по-малка, другите са огромни. Леглото е доста голямо, с подскок се качваш, но на мен не е приятно. Гледката. Така, това е за най-нетърпеливите. После пак ще снимаме стаите. Я да видим сега. Скачаме в фитнес залата. Залата, между другото, е изключително добре оборудвана. За хотелски фитнес център абсолютно всичко има. Абсолютно всичко има. Скрипци, колелета, степери, за допарата. Имаме масаж, стълбите и леглата, на които така, какъв светла трябва веднага да се цопне. Да. Ето. Ето. И маратонки трябва да се покажат. Наистина е доста пълна залата. Пътеките са добри. Пробвала съм повечето уреди. Това е на първия ден, на втория ден ги пробвах. Машини има всякакви. И съответно, вижте, подредено е, абсолютно е подредено. Ето, за радост се спазва указанието. Сега ще видим къде ще скочиме. Так. Ето, веднага в спа. Това е спа релакс стаята. Топличко е, приятно е, както навсякъде във всички такива релакс стаи. Сега ще само набързичко ще ви обясня, че това е на вторият етаж на спа центъра. Вляво е инфраред стаята и сега леко ще се види. В дясно има джакузи, което този път не го пробвах. Незнайно защо. На същия ред има душ, има сауна, има и парна баня, която е уникална. Парната баня е просто перфектна. Тук спокойно можете да си полежите и да си направите равносметка за, ако има за какво всъщност. Това е едната част, вторият етаж. Музиката е приятна. Даже има един шум на вода, който е излишен. Щом са сметнали така да го направят, така ще го направят. Продължаваме с краката. И Буда. Тази статуя е в ляво на сауната. Сауната не е много голяма, но е достатъчно. Могат да се съберат няколко човека, примерно 2-3 семейства могат да населят. 5-6-7 човека могат. Веднага на басейна. Хаос е наистина хаос, даже скачам, няма преходи. Отсреща това, което светеше, там е другата релакс. Това е на първия етаж басейна. Басейнът не е голям, но отсреща, което свети. Там има прекрасен басейн. Горещ и студен. Ето сега, това е на вторият етаж. Декорацията е уникална. Много ми харесва. Тук е спато. Ето тук. Само леко ще надникна, ето това е сауната, до нея е парната баня, тук е джакузито и съответно е там стаята за релакс. Инфраред сауната също, но е така, бегом просто. Простете ме сега, начинаеш блогър, опа светна ми. И за малко по-търпеливите, отново стаята, ето кафе машината, защото какъв е светло е с ниско кръвно и трябва рано сутринта да си го вдигне. Банята, що я показваме пак, не знам. Просто съм я снимала. Да, ето. Удобно е, абсолютно всичко си има. Леглото е уникално. Чаршафите са мекички, много
Удобно е наистина всичко. Знамената са наредени. Мисля, че някъде да снимат. И това е през нощта. Много е красиво вечер. Това е украсата за нова година. Останало е и може би ще стои още известно време. Ето сега следва този фонтан, който е статуя облята от вода. Много впечатляващо. Красиво е, не може да се види. Трябва да дойдете да го видите. Красиво е наистина много. Ще влезем как детайлно е добре. Много ми харесва. А тези ленти, неколкократно съм се ударила преди, по носа и по челото. Много внимавайте, тежки са. Внимателно отмятайте с ръка. Мотокола и така нататък. Страст. Отново лобито. И така ръчичката ляво-дясно, ляво-дясно. Ще го направим. Ще ме стърпите. Това е спа рецепцията. И сега тук се слиза за ресторанта. Ресторантът е уникален. Голям, грандиозен. Тук решавам да отида нагоре, но се връщам обратно за зимната градина. Тук е много красиво. Тук е ресторанта. Имаше хора и не е удобно да се снима. Това е градината, през която се минава, за да се слезне за басейна и за спа зоната, която е на първият етаж. Масажни студия има тук, солариум също. Светлината е много успокояваща. Сега тук надясно се влиза за басейна. Акцент от вечерта. Трябва и да се яде. Няма как. Но приятно и вкусно. Тук също блокнасите. Гайдите след малко. Лек акцент. Много благодаря на всички, които изгледаха клипа до края. Да ви пожелая да си здраве, да посетите